Здравейте на всички, които ме гледате, аз съм Асен и в този клип на Clash Royale ще правим най-скъпия срещу най-ефтиния дек чалендж с Златис 13. Той от UMG е голям пейдж, оставил съм линк към канала в описанието и се абонирайте с него, за да направим той да стане поне 600 абоната. И да, този чалендж ще бъде всъщност доста труден. Аз ще играя с най-скъпия дек, а той ще играе с най-ефтиния дек. И да, този дек всъщност доста трудно ще се играе с него, защото повечето ми каунтери са... Нямам каунтери на неговите карти почти. И да, както и да е, хора, ако това е първо, когато гледате мой клип, не забравяйте да се абонирате, защото много скоро на другия ми профил ще има чест опенинг само след 3-4 дена. И да, почваме да игра с Златис 13 от UMG клана. И да, това е 7 арена, затова играем на 7 арена. Добре, сега аз не знам какво да пусна, ще да му дам танкс. Всъщност наистина не знам какво да пусна в този момент. Всъщност май сега ще пусна голем, за да проверим какво ще стане. Да, аре, пускаме голем. Сега очаквам той да ми наспами всичко срещу голема. Всичките гоблинчета, скелетенчета, фарспирити, да, ето пуска гоблини, пуска спир гоблини. Така, добре, и фарспирити пуска сега, докато ми зареди спаркито, той вече ще ми е убил голема. Спарки, давай, спарки, помагай, съпортвай голема и спаркито беше запнато. Да, затова ви казвам, че в момента нищо не му подпомогна голема и спаркито. И поне спаркито отдари един път, така. Тук спаркито ще удари още един път, оцелва фарспириците. Тук сигурно ще уби и гоблинчетата. И да, но убива запнато отново. Мисля, че това ще бъде края на спаркито тук, да. Тук спаркито ще умре. Сега ще пусна X-Ball отзад, защото това е единствената ми защита. Това и Барбериан Хъгата срещу всичките Swarm карти, които той може ми пусне. Виждате колко добре се прави X-Ball в момента. Изчиства всичко на терена. И да, ако искате, пишете предложения за други чаленджи долу в коментарите и лайквайте коментарите на тези чаленджи, които ви харесват. Тук барберините пак биват запнати. И да, така ще видя кой чаленж най-много ви харесва и следващия път сигурно ще правя чаленджа пак с някой от UMG, мисля, че ще е Ферари. И да, пишете дали искате все пак нов чаленж с Ферари, дали ви харесват тези чаленджи. И да, тук ще сплитна трите мускетарки отзад, като се надявам да ми стигне еликсира да пусна елит барбарни при едната мускетарка отляво. Айде, не, няма си никакъв шанс, то просто. Добре, тък му идва Double Elixir Time обаче. Добре, тези две мускетарки обаче стигат до кулата и правят столиден демидж, той закъснява с тези спир гоблини. И другата мускетарка отляво също прави столиден демидж. Съжалявам. И тук доста добре се справяме. Кулата му е вече, десата му е на половина, а лявата му е с малко демидж, обаче при нас нещата са добре. Наш полза, защото той не е взел почти никакъв демидж и ние в момента сега ще пуснем и лава ханда, така ще блокираме пътя да ни вземе какъвто и да е демидж на дясната кула, защото вече има лава ханд и пеха. Сега тук ще сложа и X-Ball, за да изчисти всичките слом карти. Мисля, че тук нещата за злати стават много много лоши. Единствената карта срещу лава ханда му е фарспиритите и спир гоблините. Както виждаме тук фарспирит, тук X-Ball е с един тайм назад и не може да удря кулата. Но да, Лава Хаунда се пръсва, изима демидж, както и Елит Барбарините, обаче тук Елит Барбарините май ще бъдат спряни при да вземе, да, вземат един хит поне. Лошото сега, че нямам Рокет. Тук лошото е, че нямам Рокет, сега нямам как да му взема директ демидж, сега ако той изтрани някакси една минута, но не мисля, че ще изтрани, тук виждате какво става. Край с гоблините и Спарки дали ще довърши играта, не, май е сърно Спарки да довърши играта. И да, мисля това от клипа, съжалявам, че толкова кратко обаче имам. Сега трябва да излизам с приятели, затова надявам се да ви харесва клипа. Благодаря, че гледах, така да ви ще се видим в следващия клип. До скоро, peace out!